Доста хора, ние тук всичките сме тинци. Днеска, това е първият ни клип, като изключим компилацията. И днеска ще правим, не знам как се казва това предизвикателство, но ще видим кой може да построи най-бързо една рампа. Правилата са, че пускаме един таймер и през това време взимаме тази лопата и почваме да правим някъде рампа. Таймерът ще бъде спрян, когато скочим рампата. Така че ще видим кой от нас тримата заедно с Васко ще успее да направи най-бързо рампа. Рампа? Амен. Окей, хора, значи той ще е първи. Ето го хронометъра, сега ще отбележим за колко време ще го направи. Готов ли си? Да. Почва сега, аре давай. Той явно се измисля място, ява. Окей. Трябва да сложиш и пясък, нали знаеш? Нищо, ще го направим. Ще го направим. Не, честно, имаш вече на 48 секунди. 48. Дръж знам. О, взимаш пясък от там ли, бе? Взимаш готов пясък. Ти като ми ще да се разпадне. Не, няма да се разпадне. Ти ако успееш да скочиш до тук, ще е добре. Но той ще се скочи, няма проблем. Не, няма да се скочи до тук, ще се забиеш камъните, ма нищо. Та рампа ще оставим, нали? После трябва да я доправим и ще я оставим. Аз през това време да мисля каква ще ми е рампата и къде ще е тя. Така, апдейт. Какво става с рампата? Заздравяваме с камъни. Между другото, не трябва, че трябва да си оправиш покривката е тук. Трябва да си оправиш това е тук. Да бе, наясно съм. Колко време са? Трябва да видим колко време. 3 минути и половина. Оп, готово. 3 минути и половина. Тук ако не си гръмнеш гумата, не знам, брат. Ти лют ли си? Добре, аре, после всички ще си скочат по рампите. Не. Какво ми се смислуваш? Много камъни е тази вписка. Така богатство от камъни, човек. Нищо. Може той да направи. 4 минути и половина. Виж, той използва всички рампи. Какво правиш, бе, бра? Аз искам по-хубаво да използваш моята лопата, отколкото тази лопата. Life update. 5 минути. 5 минути. Окей, апдейт. Работим по това. Работи се в момента по пивката. Ето е рампата. Трябва да се скочи. Тук. Имаш време. Имаш много време. 7 минути. Имаш време, брат. Ти почти си готов? Ти имаш колко време? Да знам. Зависи. Ако стигнеш до 10 минути е лошо. Те представяш сега стигам до 10 минути. Окей. Аз ще съм втори, нали? Да. Ти последен. Само дето виж, само се презмяваш от побивката и вече си... И вече си тук някакво такова... Да рискувам да си към задната гума и да гръмне от нея. Тук е фрипчета. Виж сега ме направи. Ако го направя ще малко зад, ще тъча. Дай. Почти ти е готова рампата, давай. Близо си до... това... Близо си до резултата, ето е рампата. Не е висока, ама аз мисля, че ще стигнеш. Не,
Нека да не стигнеш. Ама много добре стана рампа. Готов ли си? Да, бе, наясно съм. Не, сега трябва да изкочиш. Таймера върви, трябва да изкачаш бързо. Той забрави правилата, човека. Защо с моето колело? Не, с него си косире. Окей. Давай. О, спря ли го? Колко? 9 и 12 часа стрик. Скриншот го. 9 и 12? Да, скриншота тук. С двата бутончета. Да, знам, например. 9 и 12. Ай, ти жестоко му го пранкна, че му пусна хронометъра, бе, брат. Какво е? Еми, брат, защо не му каза старт? Може да се каза пуснат ли аз съм, да. Това е лошо. Ти поне му купай с неговата опата. Ето ясно, бе. После как ще направи само? Аз се чуя къде ще направи, защото той няма право да трансформира в лата. Него как гледа? Колко време снимаш? Снимам. Да, бе, мегиш там. 50 секунди си горе-долу вече. Само да не я щупиш. Окей. Колко ми е добра лопата? Ще правим, бе. Той се забие в дървото, бе. И това Волво ще трябва да го бута после. Не е това Волво. Е това Волво. Телефона се бусна дървото. Между другото хора, лайк, сабскрайб, абонирайте се с камбанка, за да не пропускате известия, когато качим нов клип, въпреки че това ще бъде рядко, тъй че... Няма ли да качваш там някакви лайв стримове, бе? Аз трябва да са такова вътре. Защото, нали, не става ли програм с телефона. Ще ги пратя. Се логна от... Пиша. Така, завръщаме се, виждате, и отново взима пясък. Да. Ма ти имаш камък, който е като дъска. Имаш камък дъска. Ой, брат, виж сега. Гледайте, аз ще му помогна хора, ама не му казвайте това. Той го знае. Ето виж дъска. Ето дъска. Вижте, дъска му намерих. Ето. И виж още една дъска. Ето, ти дай си с 2 дъски. 3 минути и 30. 3:30. Той ще не си направил рампата, трябва да е попивка. Да, за 4 минути трябва да се направи. Тая рампа си стана верно много яка. Да, после няма да я скачам. Искам малка пикния в момента. Моето гърно, Как се стои рампа на плочките, брат? Виж. Аз какво да направя? Не знам къде да направя пивката. Него той ще прескача клонките. Те не са виждат много. Ми мисли. Той си направи някаква малка рампичка, хора. Не, аз мога ли да кажа къде ще ме или? Да изненадам. Тя си изненада да бъде, бе. Той аз исках да кажа, ама не каза да не казвам. Гледайте му смотана байка. Колко време има? Чакай. Колко време? 4:45. Виж моята как стана голяма рампа, да не е някаква малка пикня. Па я усетих хубаво. Сега си викам, оля, аз трябва да я скачам. Викам си, Оле, сигурно няма да я скочи от първия път. Ама скочи. Али като ти скочиш, трябва да фанеш по пивката. Като скочиш, трябва да фанеш по пивката. Просто го скачаш. О, вау. Нямаш време да скачаш някакво пъти. Хора, вижте, това е най-голямата ни рампа. Питай оня. Това не е най-голямата рампа, всъщност. Нищо сериозно. И тя е последвана от друга рампа. После ще снимаме как минаваме по тези рампи, защото е готино. Ох, майко. Мишо, ти ще участваш ли? Ще участваш ли? Да. Оле, той ще скача. Да. Мгъдни. Колко време? Колко минути съм? 7:13. Оле, давай, имаш време. Той поне си направи. 9:12. Брат, той сега хубаво, че неговата рампа е скапана, па ще го чакам дълго време. Да. По някакъв шефшелски начин. Не може да засилва тази рампа. Той сега пресака. Той сега ще изгуби много брутално. Лелките. Люби се. Той е литовски.
8,4,56. Това не мога да пивката, брат. Защото е злота, бе, брат. Никога скочи го вече. Брате, как... Това... Вие го купе близо до дървото. Не, там мое дървото. Защо не е построи тук, брат? Не знам. Миш. 3, 2, 1, давай. Давай. Давай, дай. Виж, той се е подготвил. Ама виж го, човек. Трябва да скочиш после, нали знаеш? Трябва да има и попивка. Виж, брат, това е най-яката рампа на света все пак. Която вече няма рампа, човек. Моето колелце. Да го правиш през тези битаци. Трактор. Аз скачам на трактора. Виж го, брат, от тук. Казах да не се прави пътека. Ще шоко. Ма не, брат, не му помагай. Абе, рампата ми има курове. Аз го чаках по-яко, ама. Някакво. Еми то това като се предаде, то мръсне. Да, и... Мишо, използвай му купчинката, използвай му жалко купчинка. Да, използвай му. Ако му помогне. Той няма да направи с тази жалко купчинката. Виж това входа му кафе. Виж входа на рампата кафе само. Виж как на камерата свичера ми изглежда по-син човек. На Мишо това му изглежда сиво. Да, човек. Синьо-сиво някакво. Виж ми сега. Виж как ми изглежда по-син. Я да бе. При мене няма нищо. Не, при тебе няма нищо. Окей. О, много добре става за сега. Само трябва да направиш пивката. Колко минути чек? 2020. 2020. 2020. Оле, той вече на попивката. Та трябва да скочиш после. Ей, глей го. О, ти ще можеш да скочиш толкова много, бе. Като за тебе това е много, човек. Виж го. Телефона ми е по-голямо това нещо. Дали ще мога да скочи повече телефона ми, човек. Да, така. Няма да я стигнеш та. Това ли си е попивката? Виж къде си смисли песка. Това ли си е попивката? Сега ще го направя. Тя да я фанеш, нали знаеш? Кой е мачката, Аз я такова му тъпкам тя. Не я тъпкай. Че майче е готово. Давай. Виж, по-добре стана от моята рампа все пак. По-добре. Мисля е по-добре. Аз даже не. И може да я оголемим и да я запазим. реално. Давай, сега трябва да я скочиш. Да я Кой оголемим. идиома 4 минути и вече ще скача. Взима своето колело. Давай, бах ти му разстава. Той е без колело, той затова. Сега ще се прибира много тежко. Той е без колело и затова. Правиш ли го, Мишо? Него 4 минути. Трябва да фанеш опивката, иначе няма да се наказание. То пак няма да му се отрази много. Оп! Дай. Давай. Чу страни, човек. Колко време? 4 минути и половина. 4 минути и половина имаш много време да скачаш. Да, бе, той е на половината на моето време и вече ме е готова и даже си има хора. Фана попивката поне. Спрямо времето. 4 минути и 52 секунди. Той се каза победител с 4 минути и 52 секунди. Ама чакай много! Материалите! Той първо си такова материалите. 1 минута наказание. 4,52, 5,52. Пак биеш, Да. така че... Пак беше. Как му е малко лапе с... Нищо. По него мина, човек, виж го. Как се радва. Окей, аз съм на второ място и си на трето място, нали? На трето. Ти колко време беше? Айде да коментираме сега какви са рампите, защото от към време на Мишо печели. Ама от към изпълнение на рампата моята печели, на Мишо... Добре, значи бързината е една точка, времето е една точка и да знам, и попивката да фанеш една точка също. Не, попивката е за време, Ти го фанай без това. Минах през нея. Ами Значи време е една точка, всички сме равни горе-долу. да. Да.
Оверал всички сме равни. Всички сме равни, така че какво да кажа друго. Освен благодаря, че гледахте и... Време е да скачаме малко. Да, ще поскачаме малко. Да. И тези кадри може би ще ги включим после. Скачаш по пивката и Само скачаме. Да, само скачането ще го включим тази рампа и е там. Така че... Айде, чао. Браве!